на последно място и по важност. Нека поговорим за трите стълба в йога – асана, пранаяма и самияма, плана върху който се проектира нашият живот. В йога има така наречените три стълба. Асана, това са телесни пози. Не е упражнение, не е гимнастика, те са пози. Пранаяма е начина на дишане, а самияма това са техники, които служат за опознаване и култивиране на ума. Като излезем от контекста на йога, какво виждаме? Че при живота си ние постоянно сме в някаква поза. Тоест, ние сме седнали, прави, легнали, движим се, но когато сме неподвижни, ние винаги сме в определена поза, т.е. в асана. Както споменахме вече, ние винаги сме в някакъв рисунък на дишане, т.е. ние сме в някаква пранаяма. И трето, винаги сме в някакво състояние на ума. Възбудени, успокоени, по-спокойни, обичаме, ядосваме се, но ние сме винаги в някакво състояние на ума. Значи, тези три стълба присъстват в живота на всеки един човек. Затова аз смятам, че йога не е само за любители на йога. Йога е за всеки един човек, за да може да разбере себе си. И така, тези три стълба са стълбовите, са фона, върху който ние започваме да изграждаме нагласите си. А според изградените си нагласи, ние създаваме вече по-дребните детайли от живота си. Те са фона, а фона е изключително важно нещо. И тук се сещам за една история. По времето на Тициан, една дукеса води малкия си син при него и му казва: маестро, моя син има талант. Искам ви да го вземете за ваш ученик. Казал: добре, оставете го тук. Работил в момента в катедрала с негови ученици. Оставете го, вика, разходете се, елате след един час. И когато се връща, когато се върнете, ще го говорим. Когато заминава тя, той дава на момчето един лист и моли и казва: добре, момко, това е 6 годишно дете, дай, нарисувай ми нещо, да видя, нали, какво те вълнува, нали, какво можеш да правиш. При което детето направило така, блъснало листа и изкленчало: аз неща да ставам художник. Така ли? А какъв искаш да бъдеш? Искам да стана войник. Мама иска да стана художник, защото художниците печелят много пари. Така, добре. Идва майката, казва: как е маестро? Обаче маестрото, той е бил не само гений, но е бил и мъдър човек. Казал: госпожа, за да не злепослави детето, казал: госпожа, вижте, много съм ангажиран, погледайте се, имам толкова много ученици, толкова много работа, съм вече на 80-90 години бил. Заведете го някъде другаде. Обаче майката е амбициозна. Казва: господине, ако проблема е хонорара, не се притеснявайте, знаете кой е мъжа ми. Така че искам вие да го учите. Искам да рисува при вас. И вземете го, вика, поне на първо време да ви рисува фона на картините. При което лицето на маестрото потъмняло, изостряло се и казва: госпожо, чувате ли си какво говорите? Вие каза: знаете ли, че в една картина най-важното е фона. Ако той може да рисува фона, той няма нужда от никой. Тези три стълба са фона, на който и ние рисуваме целия си живот. Но за съжаление, в повече случаи те остават неосъзнати. И ако има грях човек, това единственият грях е неосъзнатостта. Всички останали
грехове, те са вследствие на този един единствен грях, неосъзнатостта. Целта на йога е да ставаме колкото си може по-осъзнати. Да осветяваме вътре себе си. Какво има вътре в нас? Защо го има? И едва тогава да се опитваме да оправяме другите и света. А според мен изобщо няма нужда човек да се опитва да оправя другите или света. Защото в момента, в който той си подреди вътре къщичката, той без да иска вече почва да помага на другите. Без да има идеята, защото много пъти егото ни играе такива номера. Аз сега ще бъда полезен на хората. Първо стани полезен за себе си. Това е достатъчно. Научи се да бъдеш себе си. Това вече е урок за други, да се научат и те да бъдат себе си. Защото нещастията в света идват от това, че някой е решил да направи хората добри. Някой е решил да научи хората да живеят като социалисти, като комунисти, като капиталисти. Не. Най-мъдрите мъже на света никога не са налагали идеите си. Идеите се налагат от политици. Така че първото нещо, което трябва да направи човек е, и най-важното е да подреди себе си. Ще ви кажа една притча. Един евреян минал така вече на средна възраст, тежало му, че бил никой. И една сутрин се събужда с идеята, казва: аз ще променя света. Станал той, като се поразходил, гледал. Света, каза, е доста голям. Няма да мога да го променя, обаче ще се опитам да променя града. Да направя нещо за този град, да се помни името ми. Обаче минало време, на другия ден, така мислял, и града е доста голям. Няма да мога да го променя. Я да взема аз да променя семейството си. Защото те ми са под ръка, и аз ги храня, ще ме слушат, ще ги променя. Седнали да обядват, гледа ги той. Те само децата му били 12. Гледа жена си, гледа брат си, сестра си. Казвам, няма да мога и тях да ги променя. Май единственото нещо, което мога да променя, е себе си. Твърдите, че целият живот е борба за енергия. Мисълта е енергия, звукът е енергия. Как йога помага за набавянето на тази жизнено важна за нас енергия? Ако човек има енергия, има всичко, защото за всяко едно действие, за всичко, което искаме да направим, дори да мислиме, се изисква енергия. В практиката на йога, като цяло, тя помага да увеличава човек енергията си. Но тук ще се върна на въпроса за насилието. Когато ние практикуваме, първото нещо, което правим, когато започваме, е да се освободим. Значи, първо с камбаните, с релаксацията. Защото ако човек започне да практикува йога, а вътре има насилие, какво се получава? Практикувайки ти произвеждаш енергия. Но ако в теб има насилие, става така, че ти върху насилието сипваш енергия и всъщност даваш енергия на насилието вътре в тебе. Затова първото е човек да се освободи. Тибет казва: освободи мускула, силата е в покоя. Първо релаксирай, първо изпразни съда, защото ако в един съд има жабясала вода и ти наливаш нова, ти ще замърсиш и новата. Така че всичко е въпрос на енергия.